Добре дошли в пещера Леденика. Целогодишно пещера Леденика е една от най-посещаваните пещери в България. До нея има асфалтов път, който преминава през прохода Вратцата, криволичи покрай скалите и горските масиви на Врачанския Балкан и достига до самия вход на пещерата. Пещерата е дълга 320 метра и има 10 зали. Леденика има едни от най-красивите зали и формирования – езерото на желанията, проходът на грешниците и други. Тук се намира и най-атрактивната пещерна зала на Балканите – концертната зала, която притежава невероятна акустика. Врачанската филхармония изнася в нея симфонични концерти. От тук по железни мостове се преминава през малката и голяма пропаст, през коридора Завеските и се достига до Бялата зала. Най-високата точка в Леденика се нарича Седмото небе. Елате и открийте пещерата Леденика. Импакт тур. Просто приключение.